От днес нататък тия брифинги ще станат ежеседмични и задължително възнамеряваме за сега всеки четвъртък от 10 часа да организираме брифинг за медиите, на който да информираме това, което, за това, което се случва във Външно министерство, за това, което сме направили, за нашите проблеми, за които обществеността трябва да е наясно. В тази връзка искам да ви съобща също така, че в рамките на кабинета, който беше формиран, служебния кабинет, който беше формиран при нас, заместник-министър Константин Коджабашев, той е и говорител на Външно министерство, т.е. това е една функция, една длъжност, която се възстановява и той ще води тези седмични брифинги от името на Министерството. Запазваме длъжността на заместник-министър Велислава Петрова. Това го считайте, че е и оценка за нейната работа, т.е. в този смисъл някакви хипотези или обвинения за реваншизъм би следвало да се тълкуват като безпочвени, поне що се отнася до Министерство на външните работи. Госпожа Петрова свърши много сериозна работа по отношение на решаването на въпроса с Република Северна Македония, също по отношение на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Тя, разбира се, ще представи своя сектор, който е известен, модифициран вид в сравнение с преди това, тъй като вместо трима заместник министри, ние ще работим с двама. Другия заместник министър е посланник Костадин Коджабашев, професионален дипломат с сериозна биография. Той е бил посланник в Испания, вие това ще видите и от биографичната справка. В момента тече процедурата му за освобождаване като посланник в Украина, което от друга страна също е и един жест на внимание към този тип проблематика, която проистича от ситуацията в Украина и всички последствия за нашата страна, които се явяват в този смисъл. В контекста на сегашните събития, мисля, че това назначаване е важно и е не само знаково, и ще бъде полезно. Също така бих искал да представя госпожа Светлана Стойчева Етрополски, която е началник на кабинета на министъра и тя е бивш наш посланник в Канада, където се връща от един успешен мандат. Министерството на външните работи продължи работата по подготовката, като дадохме веднага, съгласно ангажиментите ни по изборния кодекс, дадохме веднага указания на нашите задгранични представителства да поискат разрешение за провеждането на изборите в чужбина. Вече даже сме получили към днешна дата 4 съгласия, между които Испания и Южна Африка. На 5 август Централната избирателна комисия взе решение за условията и реда за образуване на избирателните секции, които, както е по закон, ние веднага публикувахме на нашия сайт и на интернет страниците на нашите задгранични представителства. С постановление на Министерски съвет от 4 август беше приета и план-сметката за разходите за изборите в чужбина. За организирането на изборите в чужбина са предвидени 7 милиона 635 хиляди лева, които вярваме, че ще бъдат напълно достатъчни за тази организация. Въпреки че няма обявена извънредна епидемична обстановка, ние следим внимателно този процес и ако в хода на подготовката има такива държави, в които се въведат ограничителни мерки, веднага ще уведомим българските граждани и естествено това ще повлияе и на нашата организация тук. За сега обаче такива мерки все още не се предвиждат.